Работодатели влизат в час е инициатива, която цели да се задълбочи пряката връзка между учениците и работодателите. В рамките на 45 минути различни представители на хотелиерите и ресторантьорите ще влизат в ролята на учители и ще предават своите умения и знания. Понякога е имало упрек от тяхна страна, че когато нашите ученици завършат, не познават добре техните менюта. Всяко заведение си има специфично меню, което е нормално, заради което най-вече решихме да започнат те да посещават нашите ученици и така да ги запознават с менютата на заведенията си. През обучението ще преминат учениците от 11-те и 12-те класове. В момента приготвям свинско бонфиле с асперджа, булгурите с патешко магре. И това е. И имам предястие, което е тартар от пушена скумря. Правя карамелени спирали, карамелени фигурки, всичко, което за декорация карамел. Много е трудно карамела да се разтопи, после да бъде втвърден и трябва супер отрицателно време. За много малко стяга и имаме много малко време за приготвяне, докато стигне. Гост-преподавател в първия открит урок беше шеф-готвач Илко Йорданов, който има над 10 години стаж в известен русенски ресторант. Хубаво е да се обменя опит между по-опитните и по-неопитните. Също може да се научи нещо от тях, също от учителката. Все пак аз това не съм го учил. С времето се научих. Днеска за десерт направих един чизкейк, брауни чизкейк, с заквасена сметана и с сладко от боровинки, а за основно прясна паста с манатарки и пиле с плънка от моцарела и спанак. Дейностите по инициативата работодатели влизат в час, които ще се провеждат в учебно-производствения корпус на училището, се финансират от членовете на Браншовия съюз на хотелиерите и ресторантьорите в Русе.